condizi che si fa una giudizia che non si presta per questa parola di fatto ma anche per la loro stessa desidero che stai quando scendere ma ti pulire pulire ecco all'inizio bene Dima Butovnus, Георги Георгиев Сандански, Деян Василев Матеда. Атанас Суфлески София, тогава да останете на вода при Сията, като ми да се върне Розен Пайл, Сия Гълко Парода. Среща да ви тези този вър. Thank you.
обща ден, Спаси Спандалопов версия. Победител Юничи Русина на трето място в категория 66.